Страхотно. Ти говориш като Джо Кокър. А ти пък много хубаво. Не говори като Джо Кокър. Що не пробваш? Я ти излез да пееш, ние ще си говорим и ще обсъждаме как пееш и поглежда и насам. Добре, ама трябва ли? Хубаво е. Здравейте, добър вечер, драго ми е. Добър вечер. Добър вечер. Как се казвате? Казвам се Жоро Низамов, много ми е приятно да бъда тук с вас. Сега ще ме питате какъв ми е таланта, нали? Не, на колко сте години? О, не дей. Ще почна с вас да ви имитирам. Значи, вижте сега, аз не съм дошъл тук, ще размотам, нали, ви губя времето на зрителите, на публиката, разбирате ли? За мен е важно. Значи, както съм казвал в парламента, когато българските учители имат проблем, това не е проблем само на българските учители, разбирате ли? Защото всички имаме деца. Значи, това означава, че когато българските стоматолози имат проблем, всички имаме проблем, защото имаме зъби. По тази логика, значи всички имаме деца, значи всички имаме проблем. Браво, да. Благодаря ви. Господин Дилов не се среди, нали? Как бе? Можем. Той е широко скроен. Така, сега ако ми позволите, ще пея. Или ако искате да ви губа още време. Можеш ли да имитираш друг някой? Йоано, Йоанке, и аз те тебе чекам. Дома да ми дойдеш, а ти не доладеш. Защото сърце мое. Искам да ви кажа, че следващия път, ако ме допуснете и разрешите да бъда тук, ще има строги мерки, защото командира ще се справи с всички вас. И вие тогава ще разберете каква е силата на политическия мървоят, който изражда всички политически мравки. Знаете ли? Сега да попеем вече или още да... Да попеем. Добре, да попеем. My son out of tune, would you send out a more kind? Lend me your ears and I'll sing you a song. I will try not to sing out of key. Wanna get by with my brains, I just keep trying with my brains. My brains, one old time with my brains. I need somebody, babe. I need somebody. Just keep trying with my Много си добър в имитациите. Това е един великолепен Джо Кокър, който видяхме в момента. Просто съчетал си го и с пеене. Да, трябва и да се пее. Трябва и да се пее, нали? Знам, защо се наричаш имитатор, защото много малко певци в България пеят като теб. В смисъл... Тайна, между другото, тайна да ви издам, аз съм завършил ВИТИС, никога не съм учил пеене. Няма какво да го обсъждаме според мен. Повече от мен е едно категорично, безкомпромисно да. Трябва да продължиш напред. Да, и от мен. И от мен е твърдо да. Благодаря ви много.
Човече, какво направи ти? Свърши изпълнението, направо ми идеше да се засилната целунна там на сцена. Кога си роден? 29 септември. 26 и 24. Ние сме... Абе, айде.